Ба, толкова добре го усещах това комбо. Аз тренищото го плесках много гадно. Ауч, това беше гадно. Много добре. Аз се представя много зле за сега. Това е само началото. А, едва само началото. Покажи какво спечели днеска. Не това, не показвай такива работи. Момчето спечели чаша банкер. Жената в магазина продължи да си вземе още една вода. Бонус. И за него, и за нея. Добре, все пак има надежди да изпълниме нашите комбота за днес. Стискайте палци! Тетката прави втората част от неговата линия. Доста стабилна, бих казал. Задай! Ооо, кофти се влиза да ява. Или пак си стъпил на някоя джанка. Значи хора, днес сме на джанки на домати. Просто. Преди малко домати не стъпваме. Хора, които живеят в зоната. Зона Б5. ЖК зона Б5. София. Да изчистят. За доброто на всички. Да. Бяхме много близко. Трябва да прощам жълто. То на коя страна ти? На теб ли ти е на същата страна? То е удобно. Може да пробваш. Я правилно. Тест че. Да видим. Ти обувки. Да виж съм цък, които си виждам. Арай. Виж се прибия. Дай. Ууу. Много чисто. Найс. Сега ще станем свидетели на първият ми джинджер флип от високо. Не може да бъде на дърво. Оу, шит, мен. Трябва да кажеш чил, мен. Чил, бро, чил. Хора, ако някой идете да тренирате на зона Б5, внимавайте, защото пълно с стъкла и всякакви други неща, опасни за вас и за вашата тренировка. Ето защо си мислите, че Тедо преобладава повече само на цимент, защото тук е по-безопасно цимент, но е по-безопасно, защото няма бокуци, а тук има всякакви видове стъкла и капачки, и запалки, и кенчета, и всичко. Fuck you, now. Мечетата. Фреш, клин, ма друг път. Так. Чето. Момчето е гледал черепко. Тръгва. Стига толкова за днеска. Найс. Ще можеш и винце това. И корк става, да има. Тук ще стъпвам, ето тук, точно тук, може и да ме е точно.
така да падна тук. Ако не падна като хората, ще му почне да се бъгва глезена. Ще се бъгне глезена и после рехабилитация там. Това е страшно града. Това е 3MC, брат. Това е 3MC, братле. Час няма ревит. Йоу. Нищо не става толкова. А готов? Чакай, братле. Пей малко и с хазарта, нали сме тук? Снимай. Дай му. Кефима, че я завършите нас. За това беше много епично хлъзгане. Даже доста. Мисля, че се разцепиш по лице. Fucking legend. Fucking hell. Like a pro tractor, the dope factor. Yes, before you die, your closing statement is you love your mother, whipping like a bitch. Who the fuck wanna bring you green? So grease, like honey below the grease. When I grease, pass, there's no wind in your forehead.